Днес се играем забавни игри. Добре, първата ни забавна игра е тази. Нема да пипаме цвета. Айде да се разходим малко. Айде играем изи обито. Айде. Айде сега да ми извиняйте. Айде на медиум. Чакайте за малко, искам да видя едно нещо. Ти мислиш на нас? Айде да отидем на медиум. Само да исках да видя само едно нещо. Айде да не пипаме рейнбото. Че има всяки цветове и той има блу на него, значи се не пи. Значи ако го пипнем изпълна, че има малко блу. Айде сега да отидем на обратно, айде да се... в къщата. Хайде в къщата. Обърках се. Майде да видим да питам дали Венса ни убие. Добре, малко се обърках. Не мислех, че Венса ни убие, че това беше светло-синьо, тук не пише блю. Не светло-синьо. Айде да отидем тук. Не, айде. Завършвам си думите назад. Айде да отидем на това. Айде на моста. Айде там при това бялото, където лети. Там пише където VIP. Айде на Rainbow Slide. Трябва да прескочим цвет. Ама ние, там има синьо и трябва да прескочим цвета. Айде да направим нещо друго. Айде там отгоре на маутена. Взехме рeward. Айде. Айде да рейсваме. Айде да рейсваме. Айде на обратно. Бам. Бунг. Банг. Yes. Айде да отиваме там. Или айде да отиваме. Да паднем. Айде верно да паднем. Това. О, кое е това? Това кое е? Аз урали съм. Yellow. Тук няма да е толкова трудно. Мерси, бре. Как? Значи оранжево е yellow? Оранжевото се го направи малко yellow, да. Да. Трябва да си поближу, после да скочиш.
Добре. Ада. О. О. Бум. Бум. Това е най-лесното. О! Ма, чакай. Ръцете пипат ли ти сапката? Главата пипа ли ти жълтото? Да, ма, малко. Свърши интернета ли? Още ли на кой? Да. Ти говори да